Дами и господа, аз съм Камен Рикев. Моята тема е за мълчанието на Атанас Далчев, един несъмнено важен критически и литературно-исторически конструкт. В пълната си форма моята разработка ще излезе като статия. Разрешете тук да представя в резюме най-съществените елементи на моя текст. Какво представлява мълчанието на Атанас Далчев? В най-общи линии творческата пауза на поета обхваща периода 1944-65 година, а веднага след този период започва стабилно да се налага в критиката. Времевата протяжност на мълчанието безспорно се вмества между сбирките Ангелът на Шартр 1943 година и стихотворения, които излизат в 1965 година. Характерно е, че говорещите за Далчевото мълчание критици и историци системно избягват да посочват конкретни темпорални рамки на явлението. Трябва също да не се забравя, че Далчев е сред първите жертви на въдворителите на социалистическия реализъм в страната. Яростно е нападнат още през 1945 година от Пантелей Зарев, т.е. година преди формулирането на ждановизма като доктрина. Като културно понятие, мълчанието на Далчев се запазва и след 1990 година, но се изпълва с коренно различен емоционален и обществено-политически заряд. Имаме всички основания да твърдим, че мълчанието на поета вече функционира като биографичен топос с мощна заявка да се превърне в литературно-историческа метафора за определен тип творческо поведение в България след 1944 година. То става национален образец за лично и творческо достоинство. Поетическата пауза на Атанас Далчев се възприема консенсусно преди всичко като морална и гражданска позиция с отчетлив политически, т.е. антикомунистически заряд. Връщаме се с други думи към формулата в грамотата на Хердеровата награда от 1972 година и към есето на Георги Марков в памет на Атанас Далчев от 1978 година. Невъзможно е да се цитират всички изказвания по темата, но е особено характерно, че в националния литературен дискурс тя се е наложила именно чрез концепта мълчание, замлъкване, а не, например, като отказ или невъзможност за публикуване, като отдръпване на автора или отстраняване от престижна публична дейност. Следователно, от историческа гледна точка е важно да се проследи доколко Далчев е мълчал през посочения период, за да се установи и какви са критериите на авторовите съвременници, когато говорят за публично отсъствие от културния живот. Преди всичко съм длъжен да направя предварителна оговорка. Приемам доминиращите днес интерпретации на Далчевото поведение за напълно основателни и справедливо синтезиращи неговия жест на мълчание. Безрезервно поддържам идеята неговото поведение да се разглежда през призмата на социалната активност и свободата на словото, в противовес на херметизирането в някакво чисто литературна или естетическа сфера творчество. В същото време трябва да се признае, че автора не е оставил нищо за чекмеджето, нито е нарушавал своите пасивни жестове с осезаеми противопоставяния на режима. И действително в съпоставителен план с други славянски литератури, от перспективата на 21 век Далчевото мълчание оставя известни съмнения за половинчатост в общественото поведение. Естественото заключение от прегледа на горните данни може да бъде за условна употреба на понятието мълчание по отношение на Атанас Далчев след Втората световна война. То функционира най-вече като обобщаващ критически конструкт и се отнася не толкова до отстраняването на автора от литературния живот, колкото до ограничаването на публичните му изяви до второстепенни непрестижни дейности и публикации. Оказва се, че до 1965 година Далчев може да се проявява като преводач и редактор, а отчасти и като поет и критик, но с затихващи функции. Картината се изменя след като своеобразното ембарго да се пише върху Далчев е вдигнато и идеята за поетовото мълчание се представя като вина на самия автор. Още първата самостоятелна книга за Далчев въвежда мълчанието като значим проблем. Атанас Лазовски дискретно вменява вина на Далчев, едва ли не сам избрал позицията на мълчаливец и в творчески и в граждански план.
а след това отбелязва реципрочна реакция на всички литературни деятели, едва ли не оправдана реакция. Вече след тези внушения се появяват риторични въпроси за донякъде несправедливо отношение към твореца от страна на гилдията. Линията на Лазовски е продължена от Милена Цанева, която вметва, че в новата социалистическа действителност старите автори трябва да се учат по-новому да пишат. И точно тази социалистическа действителност се приветства като извор на възроденото вдъхновение, конкретно при Далчев. Най-редовно през годините и с различни акценти Далчевото мълчание е коментирал Светлозар Игов. През 70-та година начеващия тогава критик превръща мълчанието, досега вменяван недостатък на поета, в достоинство. След кончината на Далчев, Игов подчертава, че творецът е бил осъден на дълъг период на несправедлива забрава и незаслужено подценяване. А вече в новия век авторитетният историк на литературата отчетливо историзира мълчанието, разглежда го в контекст на други автори, например Николай Лилиев, и го определя като най-ценния морален капитал на съвременната българска литература и феномен на новата литературна история. В своя обстоен анализ на критическата рецепция на Атанас Далчев в Народна република България, Ноеми Стоичкова коректно оказва двойната оптика на публичната изолация на Далчев до 1965 година. Тя твърди, Далчев не издава, т.е. не му се издават в този период нови произведения, намирайки се под идеологическа негласна възбрана. С други думи, необходимо е да се помни, че срещу Далчев не е имало специални предписани мерки. Докладът на Пантелей Зарев от 1945 година не е бил последван от поредни остри атаки срещу Далчев. Както и освобождаването му от работа през 1947 година не е плод на лично отношение на мъст, а на закриването на цялото Министерство на информацията и изкуствата, както сам Далчев признава в едно свое частно писмо. Погледнато формално, до днес е невъзможно да се посочи категорично първо причината за периода на мълчание. Дали става въпрос за замлъкване на самия автор или за негласен, но осезаем външен натиск. Важно е да помним, че творческата пауза на Далчев традиционно се признава за двустранен процес. Липсата на нови оригинални стихове е съпроводена от липса на критически и литературоведски отзиви. От днешна перспектива особено важно изглежда, че безспорно в годините на комунистическата власт Далчев е бил едновременно обвиняван и до някъде извиняван за своето творческо мълчание. Излизането от мълчанието до 1990 година охотно се тълкува като проява на гражданска, политически коректна позиция, даже на своеобразно превъзпитание, проглеждане или просветление на автора за радикално изменената нова действителност. Обратно, след 90-та година Далчевото мълчание се превръща в знак за нонконформизъм, творческа, гражданска доблест. Какво се оказва? Сдържането на импулса да публикуваш от житейски минус в конкретната епоха, в следващата епоха може да подсили моралната и творческата тежест на твоята книжовна продукция. Що се отнася до културната история на България, важно е да помним, че понякога не героичните скандални жестове, като емиграция или отворени протестни писма, притежават стойност, а стойност притежават тъкмо дребните на пръв поглед жестове на нравствено съхранение. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!